е видеят на Clash of Clans. Аз просто малко съм поиграл. Но съм слаб. Това ще кажете, че всички съм сигурен, че кажа това. Така. Още да нямам племе. Как се вижда, нямам още племе. Нямам племе. Още пак. Без да искаш. Финал да отдам кристал. И го сложим на и така куличка. Ще се прави за минутка. Много бавно. Много малко. Сериозно е много малко. Така може да наричам. Нямам нито една копа. Съжалявам, че телефона звъни. Така. Нямам и една купичка. Още, защото не съм се бил. Така. Даваме тук да направим много е такива. Да дадем да се направят пирамид каптиците. Това сега ще нададе много злато. Учиме на бой. In the battle. Махаме се от батлето. Стига да говориш. Така. Тук е уверена. Пате смели. И ще го нападна. Така, значи, готов съм. 30 купички. Къща много малко. И чакайте, това ще го преместя и тук. Да, така. Това ще му даде много. Много малко капки имам. Така. Имаме и тук на атак. Спечели малко повечко. Сега чуй само. Така. Да, така души настреля и те само не го видят. Патите. Така, само уйти. Спим. Дай, така, тръгайте притост. Приетост. Стига говори. И го казах на вас. Вие колкото искате да говорите. Сега, защото ви сте пичуи. Папа ми не. Разбира. Това е. Става. Към двама леко полека.
се пълни. Леко по-лека, лека по-лека се пълни. Сега вече колко знам да ще мога. 20. Лаканче, какво? Сега пък трябва да се апгрейдвам и лаканчето. Това трябва да се апгрейдвам и... Искаме 2 капки. 1 час. 2010 капки. Ако сега... Без как натиснах. Искам да... Нали? Да, без дисках. Така изключвам... Включвам...